Айде, начало. Трябва ми малко артикулация първо. Ей, сега ще запа. Ще я запа курнясаната. Скъпи приятели, здравейте отново в моя прекрасен YouTube канал. Вярвам, че и на вас ви харесва нещата, които произвеждаме до сега, но това видео, което сега ще се случи, това ли казах? Май това казах, както и де, не се е случило никога в моя канал, а е вярвам, че в нито един канал не се е случило по този начин, по който аз ще ви го представя. Всъщност са сестри. Какво? Което за мен е извратено. И аз си помислих, че е извратено. Търси баща си. Вероятно е, да. Сигурна съм, че ще го съблазнява всячески. Да предположа ли аз в кой архетип влиза тя? Айде, любовница. Браво. Изглежда злобничка. Много злобна женичка. Няма какво хубаво да кажа просто. Задните и части се виждаха. Тя сама се навряла между шамарите. Последната мацка. Мацка. Мацкище. Тук до мен, като за начало, стои Сабина. Сабина е човек, който помага за личностното развитие, в частност на дамите, нали така? Освен това е и психотерапевт и с нея, забележете, ще обсъдим най-нашумялото предаване, а именно Ергена! Та-да, Ергенио в ден мина, но не сме минали ние с нашия анализ. В този епизод на предаването, което не е предаване, а просто влог, ще обсъдиме абсолютен анализ на почти всяка една участничка или поне тези, които са ни грабнали вниманието. Ще говорим за техните издънки, за техните хубави качества, но разбира се няма да подминеме и Алек. Ергена, който между другото е много симпатичен. Да, какво мислиш ти за Алек? Не е мой тип, но определено е симпатичен. Да, като архетип човек, той е от тези богаташките... Според мен е първооткривател обаче, защото те не се вълнуват чак толкова от парите. Доколкото търговец, за който си мислиш, че той реално е, те са много парадират с коли и с часовници. Да, а той не е от този тип. Мисля, че не е. Да, макар че още е съвсем рано да определиме от какъв тип е. Те първо ще разберем. Да, много хора обаче казват, че прилича на един... турски актьор, нали? Турски актьор, как се казваш? Даванч? Каванч Тарту. Да, моят едитор Яни и оператор, който е зад камерата, в този момент ще ви даде сравнение между сегашния Ерген и Таванч. Татуату. Кажи ми ти, следиш ли първо предаването? Да, следя го. Определено ще спра. Добре, защото не мога да си го причинявам повече, но ми беше интересно да им видя визитките и да видя архетипите на дамите. Сега е момента обаче, в който аз ще разкрия, преди да почнем пълния анализ на участничките, ще разкрием една тайничка, една пикантерия около тебе. Дами и господа, Сабина е била част от кастинга за Ергена. Да. Кажи ми какво се случи, как реши ти да се запишеш като човек, който е професионалист и знае какво трябва и какво не трябва. Кое теб те потикна да се запишеш в Ергена? Като за начало приключих връзка, 3 годишна, и реших да разнообразя по някакъв начин, но след това и моя приятелка така ме нахъса, каза, че ще имаме общи познати вътре в предаването и затова реших да го направя, но в крайна сметка в последния момент се отказах, защото видях Ергена. Видях Ергена? Да, да, не е мой тип. Не е твой тип Ергена. Не е мой тип Ергена. И това те накара само да се откажеш. Абсолютно. Ама аз ако бях отишъл, щях да отида наистина за любовта, не за слава. Да, нямаше да е просто за пиара, защото примерно сега, не. Ето ти си коуч, това ще ти бъде добър пиар. Абсолютно. Вътре момичетата масово са дизайнерки на нещо. Това е голямо предимство. Аз смятам, че наистина можеш да си на образа ти да стане много по-популярен там в предаването, но все пак предаването е за да откриеш любовта. И аз вярвам, че можеш да откриеш любовта. Абсолютно. А вярваш ли, че повечето момичета са се записали точно не. С тази цел? Според мен е само тези, които са по-възрастни, и те са с тази цел. Всичко останало е за пиар. Добре, защо по-възрастните жени? Тук вече разглеждаш нещата, разглеждаме нещата така, като професионалист. Така изглежда, пак казвам. Може защо да според тебе по-възрастните жени в предаването биха се записали и биха го направили за любовта в сравнение с младите момичета? Защото вече са изградили кариера. Вече са си устроили живота, имат си самочувствието, поне наистина така изглежда на пръв поглед, олегнали, уверени жени и нямат нужда от цялото това нещо. Да, те по-скоро вече търсят баща на детето си. Абсолютно. А има ли го този момент, в който адмирации към всички жени, които са над 30 години, над 35 и все още са сами без деца,
нямам никакъв проблем с вас. Ебало ви правя за това, че сте удържали на времето. Любовта се търси на всяка възраст. Да, но въпреки това, смяташ ли, че го има сегмента, в който те вече толкова изгаря работата при тях, че спешно трябва да си намерят баща на детето. Даже имаше една жена, ако си спомняш, с репродуктивни проблеми, мисля. Коя жена беше с репродуктивните? Ето тази. Да. Всъщност това май е най-възрастната участничка. Да, тя е на 43. Да. Ивелина. Малко изглежда така, сякаш се хващам последния влог. Да, малко така изглежда. Да. А според тебе тази жена какво си мисли в този момент, след като е влезнала в едно реалити предаване, защото в крайна сметка, да, ти търсиш любовта, но не я търсиш в случая в Тиндер или в дискотеката, ти я търсиш пред цяла България. Какво мисли, че тази жена си е мислила в този момент? Следва си мечтите жената. Тя е от този тип, където е... Да, само че такива жени трябва да се подготвени за много хейт. Да. Но иначе няма лоша адмирация наистина. Какво мислиш, добре, започваме с нея. Какво мислиш за Евелина за две изречения? Симпатична жена, но няма да бъде интересна на аудиторията и според мен бързо ще си тръгне. Да, и аз така смятам. Добре, започваме с по-лайт дамите, тези, които още не са изпъкнали с простащината си. И следващата, която смятам, че не е изпъкнала с простащината, именно Надежда. Да, тя ти е фаворит. Фаворит. Абсолютно. Защо ти е фаворит? Защото има една грация в нея, една женственост, една лекота. Просто това е жената с много женска енергия. Това за мен до този момент е единствената жена, която припокрива абсолютно всички архетипи. А вие на това мнение ли сте, приятели? Ако сте на това мнение или пък не сте на това мнение, може да дадете и вашето мнение в коментарите по-долу. Добре, нека да обясним за хората, които не знаят какво е архетип. Всъщност това, което обсъждаме. Какво е архетип? Всяка, не всяка една жена. Всеки един човек се ражда с определен основен архетип. Това са типажите хора. Те са 4 категории. Момиченце, любовница, хазяйка или майка домакиня също се разглежда по този начин и кралица. Като сега вече ще обясня спрямо дамите коя какъв архетип е, ще навлезем в детайли. А ти кой архетип си? Другата мацка, която на мен ми прави супер готино впечатление, защото е супер женствена, много ми е красива, много ми е нежна, е мацката с брекетите, която е на 36 години и се казва Магдалена. Какъв архетип е Магдалена? Магдалена категорично е кралица. Можем това също да го преценим по професиите, с които се занимават, което не е винаги, нали, е от значение, но все пак да, Магдалена си е 100% кралица, личи си, че е здраво стъпила на земята, много уверена. Още на визитката си видя как влиза с абсолютната увереност, беше много спокойна за разлика от другите дами. Абсолютно. Така че тя за това и така го спечели според мен. Да, Евгений все пак даде розовата роза. Не Евгений. Много обича да бъркам имена. Да, постоянно го правя. Алек все пак даде първата роза на нея. Да. И като говорим за роза... Розе имаме ли? Рози! Моето свърши. Да, той си търси много стабилна жена, според мен. По-възрастна, уверена, улегнала и много амбициозна. И тя според тебе е точно такъв тип. Точно такъв тип е, да. И ще стигне до финал, сигурна съм. Сигурна си. Сигурна. О, правиме залагане още от сега, дами и господа, за финала. Между другото, ще те поканя на финала на Ергена да го изкоментираме отново. Ще се върнем към ще този момент. Ще има и още материал тогава и ще е по-интересно. Следващата, която е под нашия нож, е... Чакай, че тук има някои момичета, които не ми направиха абсолютно никакви впечатления. Даже, какво мислиш, ето, примерно тази жена, Моника, нищо... ми никакво впечатление няма. Да? Аз нямам. Освен, че от тя Перник. Тя е в сянка на кралица обаче. Това тя е в сянка на кралица. Работохолик, свръхработеща жена, много негативно настроена към мъжете и към любовта като цяло, нищо, че е влязла в това предаване. Просто си личеше, че има една такава неприязан. Да, плаво. Габриела много ми харесва. Габриела. Да. Коя беше Габриела? Това момиче с тази. Аха, да. А те разкриха ли вече, че са с... Още не. Значи, дами и господа, имаме новина. И то не само от Сабина казана тази новина, ами и много мои клиенти, а в предаването още тя не е разкрита. А именно, че Габриела и Памела, които виждате в момента на вашия екран, всъщност са сестри. Какво? Което за мен е извратено. И аз си помислих, че е извратено. И какво? Ако останат двете на финала, какво да, ще се случи? Той ще се целува с едната сестра, а после с другата сестра. Ето тук си личи, че има... пиар. Според тебе, те двете вътре са за пиар. Категорично. Доколкото знам от източници, те наскоро, т.е. два дена преди старта на Ергена, те отварят фризьорски салон в София.
Тоест, при тях се личи... Няма случайно тук. Именно, при тях се личи определено, че е пиар. Въпреки това, в какъв архетип, в каква графа ще ги сложим тези две мацки? Памела е любовница и момиче, сигурност. Любовницата е страстната, ярката жена и не си го представите така, както го казвам, точно любовница. Просто това са жени, които умеят да грабват окото. Те са много стични, много интересни. А момичето, те са след ефирна. Да. Габриела, нейната сестра. Габриела е кралица, това е основен архетип. Да, тя влезна с една такава попотка, зашмотяваща. Да, и е уверена. Уверена. Също беше много спокойна. Мисля, че спорта, защото тя е повкиня, да. Спорта ѝ е дал точно тази увереност. Така, вече правим един по-плавен преход и последното така лайт версиите, които поставяме е Екатерина. Типична момиче. Момиче. Да, личи си далеч. В интерес на истината Екатерина, аз я познавам, работил съм с нея, наистина много красива, много женствена мацка. Да. Нейният архетип е момиче. Мислиш, че ще стигне далече Екатерина? Не. Не. Добре, залозите продължават. Е добра, според мен, твърде усмихната, твърде и тиха. Позитивна, тиха, да, всичко е съгласна, ще се усмихва на всички. Просто няма да е интересно отново за предаване. Да, и аз съм съгласен с тебе, може би. Но лично аз, моето поздравление за Екатерина, тя е супер яка мацка. И вече имаме плавен преход, както обещах, към мацката, която на мен направи много силно впечатление. Изключителна жена. Валерия. Да. Тя е май най-малката участничка. Да, а се държи като жена, според мен е много зряла, предвид това, което и се е случило. Тя е на 20 години, да. За съжаление, истина тъжна е нейната история. Но в крайна сметка тя отишла в Ергена, за да търси любовта, не да тъгуваме с нея за нейната история. Да. Какво мислиш ти за Валерия? В кой архетип е тя? Типична любовница. Любовница. В момента, в който я видях как влиза, това, което направи с спагетите, целувката... Тя беше готова да го целуни още на влизането. Да, доста агресивно, между другото. Но пък със сигурност ще бъде интересна за публиката. Много ми харесва. Добре, Валерия е точно този тип жени, които явно, че си падат по-големи, защото разликата като години между нея и Алек е близо 20 години разлика. Да, може би търси баща. Търси баща си. Вероятно е, да. Но въпреки всичко, адмирации за Валерия. Уникал. Много си красива мацка. Чакам те тук в салона при мене. Уникал. Мацката, която ми направи супер впечатление. Ма какво супер? Не съм много сигурен. Кралицата бе. Тея. Вижте я, каква кралица. Баща ли от това ми биеше Тея? Само ти я хареса, според мен. Аз лично тея някакси нейния егоцентризъм, поне това, това, което е аз забелязвам. Това е маска. Егоцентризъм е. Абсолютна маска. Момичето е много добро, просто беше изключително притеснена и затова започна да говори глупости, но след това се поотпусна. Да. Личи си, че е добър човек, просто го виждам. Да, ами. Но да, неуверена. Свръх инфантилна ми идва на мене. Да, но пък е добър човек, то това не. Да, важно е да е добър човек. Вярвам ти, че. Тези змии е много важно. Да, вярвам ти, че е добър човек. Затова ще следя нейното представяне. Тя ще е интересна и според мен много напомня на Венета. На Венета. Ако си я спомняш. Да, спомняме си и Венета. Ще има такъв тип изцепки, ще е много интересно. Другата, която ми направи много силно впечатление и то съвсем положително е Васка. Васка, още с нейното инсциниране на това, че е гримьора. Ето, това е също за архетип момиче. Нещо загадъчно, нещо интересно. Какъв архетип е тя? Момиче, абсолютно. Те биха направили нещо такова. Дори на първа среща би направила нещо, което кралицата не би. А видя ли колко е отпусната? Много. Тя отиди при него, гримираше. Отпусна ли се вече? Абсолютно. Така нататък ефирна, му говорише. Ефирна, приятна енергия. Такава е. Много ми беше приятничка. Това е типичната енергия на архетип момиче. Много я харесвам Васка. Наистина. Така, добре. Минаваме към Киара. Киара какъв архетип? Любовница. Тя е много сексуална, вижда се, изключително сексапилна жена, много интересна, много ярка и ще е огън. Сигурна съм, че ще го съблазнява всячески. Предстои да разберем. Така, стигаме до една мацка, която се казва Шермин. И лъжи за името си, видя в Инстаграм. Така ли, как се казва? Ана. Ани, моето момиче. Какъв е този драг псевдоним Шермин? В смисъл, хубава ти е визията, мацка, типично като за драг. Но, в смисъл, не, просто е по-сценична мацката. Абсолютно, да. Но пък прави впечатление. Е, то оставай да не прави впечатление. Ще ми кажа Тергена, винага се сещам за нея. За Шермин. Да, и за
Тя, а, да, да предположа ли аз в кой архетип влиза тя? Ай, любовница. Да, браво! Да, с какво ли се занимава? Иначе е стънчена жена, има добър маниер, харесва ми я, но... Mm-hmm. Аз не залагам много на нея. Не, няма да стане повърхно, знае. Да. Речи си, че търси материална изгода. И според мен е съвсем за пиар там. Да, да. Но и човека, самия Ерген не харесва подобен тип жена. Да, и според мен е така. За съпруга, нали? Иначе със сигурност биха я харесали. Минаваме към Виктория. Тази, ако не се сещате, пащицата. Пепърс. Пепърс ли беше от American Horror Story? Да, не знам. А, ти какво мислиш за нея? Включително злобна жена. Злобничка е. Изглежда злобничка. Много злобна женичка. Мислиш ли, че това са и на нейни комплекси? Категорично. Цялата тази злоба и в момента, в който видиш една жена, че е твърде уверена и иска да покаже на света колко е уверена, ясно е, че нещата не са окей. Okay. Толкова за, за тази Виктория. Ми, няма какво хубаво да кажа просто. Ами, да, абсолютно разбирам. Много искам, ама не мога. Искам да кажа, че Милена, тази жена, по някакъв начин ме впечатли по време на нейната визитка. Аз даже я харесах. Аз също я харесах. Много ми харесах. Даже, смисъл, примерно в предните сезони винаги имало един тип... По един шут. По един шут. Но в случая тази жена не мисля, че е шут, просто наистина е свръхинтелигентна. Със сигурност е много интелигентна и много интересна. Знаеш, че гениите винаги са перковци. Да, да, именно. Няма да я разберат аудиторията, няма да я разбере, продукцията ще си подиграва с нея, както го видяхме и в влизането и с роклята, която се вижда докато. Задните и части се виждаха. Ще е абсолютно нарочно, за да я зле поставят, ще има някаква гавра с нея. Видяхме, че е много неуверена заради подигравки в училище, но всъщност жената е супер интелигентна и ме много ме кефи. В интерес на истината, аз също симпатизирам много на Милена. Надявам се да не излезне от предаването. Ако не излезне с мъж, то да не излезне с негативи към нея, защото не заслужава човек, който в Даскало са го тормозили, да го тормозят и в ДНЕШ-ен, макар че тя сама се навряла между така, шамарите. Така, избора е не, да, тя си носи отговорността за това нещо, но ще има много хейт и дори и там момичетата ще я съсипят. Да. Добре, последната мацка, мацкище, което искам да коментираме с тебе като архетип и като кратък анализ за нея, е именно Християн. Ко беше? Що за апа? Е, сега що за апа? Сам си скуша цигарата. Ще я запа курнясената. Бейби, тази Християна от Кюстендил, нали, обичаме Кюстендил. Аз лично наистина харесвам Кюстендил като град, но този представител на Кюстендил ми идва малко хард. И то за жена ми идва много хард. И то за човек, който се представя за детски психолог, забележете. Да, поне да не го беше казвало. Кажи да ти като колежка нейна, какво мислиш за Християна? Потрес, тотален потрес. Аз бях така. Направо, и аз не можех да повярвам на това. Имам чувството... Скандално. Направо, не знам сега от тук нататък как ще се представя. Отново, от може би, притеснението изигра лоша шега, надявам се след тя това беше да видим добри качества. Да, въпреки че за Габриела също в началото никой не я харесваше, ако си спомняш. Да. Но след това си имаше своите симпатики. Абе, не знам, ще видим, но... Какъв архетип жена е? Архетип любовница, но в сянка. Това забравих да кажа, че архетипите си имат своите сенки и жената любовница в сянка всъщност те изглежда по този начин. Тя обаче много често и отхвърля любовта или пък е свръх провокативна. Вече отиваме към мен. Груба. Груба, да. И... Ами, смятам, че тя ще направи сеира на този сезон на Ергена и тя специално вътре точно ще заради това. Ще си постои доста време, да. Да, да ще си постои ще доста време и то не за друго, не защото али, може би много я харесва. По-скоро, защото е сир. Не се знае. Да, не се знае. Като цяло, ще поживеем, ще видиме, с интерес ще следим предаването. Ще има доста интересен вкус, каза там на момиченцето, че е много красиво. Да, да. О, и на нас и другото, а що за апа? Значи това смятам, че е култовото изречение в този сезон. Ами, добре, разгледахме основните момичета, които ни направиха така по-ярко впечатление, дами и господа. Направихме им кратък анализ с Сабина. Обаче, Сабинка, аз искам да те попитам. Така да обобщиме нещата и то не е само спрямо Ергена. Ергена ни беше супер помощник за това да определиме българската жена и нейните видове.
видове. Мислиш ли, че сезона на Ергена е вкарал всички типажи жени, които можем да срещнем в България? Да, със сигурност. Точно това цели според мен предаването, да има различни архетипи, различни типажи мъже. Мъже, жени исках да кажа пък. Не се знае, не се знае. Някой да може да крие екстри. Да, това е интересно, защото всички са много колоритни, много различни. Има и по-скучни такива. И... Добре, ти кажи ми с... ти като коуч, като човек, който помага на жените за тяхното развитие, като женска енергия, като поведение, маниери, всичко останало, с коя жена като архетип би ти било интересно да работиш? Кралицата. С кралицата. За мен тя е най-интересна. Ти ще имаш ли какво да работиш с нея? Една кралица от какво... Има и предвид, че един архетип не ни е достатъчен. Както ти казах, ние се раждаме с два архетипа. Те постоянно се променят, в зависимост от това дали сме майки, дали сме необвързани жени. Защото когато една жена роди, автоматично веднага придобива и архетипа на майка домакиня, примерно. Но идеалната жена, тази, която всеки смята за идеална и всеки гони точно този образ, са четирите архетипа. Да можеш да ги съчетаеш в себе си и четирите. Да. Нещо, което е супер трудно и се учи цял живот. Да. Добре. Какви клиенти ти срещаш при тебе най-често? Кои са клиентките, които имат нужда от помощ? Било то в техните връзки или като цяло в тяхното отношение към света? Всякакъв типаж идват при мен и различни възрасти, но това, което се случва най-често е, че или не могат да намерят партньор, или не могат да го задържат. Да, добре, една жена, която не може да задържи партньора си, какъв е така, разбира се, сега говорим съвсем грубо и така обобщено на нещата, но какъв е съвета, примерно, към момичето, жената, която ни гледа в момента и не може да задържи или не се чувства сигурна в отношенията си с мъжа си, благодарение на нея сама? Да се зарежда. Как се зарежда? Това, което липсва на повечето жени. Нямат интереси, нямат живот, който тях самите да ги пали, нещо хоби, да се захванат, нещо, което самите тях да ги зарежда. Тук не говорим, нали, само за обичайните неща, да ходим на йога и така нататък. Трябва просто да имаме някаква амбиция, която да ни води непрекъснато, за да сме заредени с енергия, за да сме интересни както на себе си, така и на мъжа до нас. Абсолютно. И така няма да има никакъв проблем. Абсолютно съм съгласен с тебе. Дами и господа, в този момент на вашия екран излизат социалните мрежи на Сабина. Аз горещо препоръчвам, тя е и като терапевт, така че аз горещо ви препоръчвам, ако имате нужда да поговорите, дето се казва само с някоя ваша приятелка, смятам, че Сабина в нейно лице може да намерите точно това, може да я последвате и разбира се да ти пишат, ако имате интерес. Разбира се и много добре го каза точно като приятелка, защото аз така комуникирам с моите ученици. Аз смятам, че това е ключа към всичко, защото аз някак си се чувствам като твой колега, защото съм фризьор. Да. Скъпа ми Сабина, аз ще те каня често, за да правим анализи на интересни неща, на интересни хора. За мен беше огромно удоволствие. Да, абсолютно. Беше огромно удоволствие да си поговоря с теб и да направим този анализ на Ергена. Ако и на вас, скъпи приятели, ви е било интересно да гледате този анализ, то сега е момента да цъкнете лайка бутон, да оставите някой коментар и разбира се да се абонирате за нашите канали. Благодаря ви много и до скоро! Много ти благодаря.